нашата работа. И това се дължи, разбира се, на много сериозната дисциплина, но и на обученията, през които вие преминавате, защото вие не само обучавате децата, а вие самите непрекъснато се обучавате. Така че този проект го приех по този начин. Това е една възможност да повишите вашата патентност, да видите какво правят вашите колеги от други страни. Но всички знаем, че най-важното преакция при каквато и да било криза е взаимодействието, на първо място, взаимодействието между институциите. Затова искам да благодаря на колегите и от пожарната и от полицията. Очакваме от малко приема, че той министър по вътрешните работи. Ще му благодарим и лично и ще му покажем какъв ресурс разполага Столичната община. Но искам специално да отправя благодарност президента Румен Радев, който при предишното си посещение всъщност видя с какво разполагаме, видя по какъв начин вие работите и кое ангажимент осигури взаимодействието с страните, с началника на отбраната, с министъра на отбраната, така че на полигона сме, на дирекция аварийна помощ и превенция в Столичната община. Тук се правят демонстрации и учения за даване на първа помощ. Нова площадка е открита. Много деца от столични училища също посещават полигона и биват обучавани как да дават първа помощ. За вас предава Евелина Стоянова.